килима излиза българската представителка Ева Брезалиева. Ева стартира този многобой с обръч. Пожелаваме и успех и стискаме палци. Жалко за грешката на Ева. Изключително трудно съчетание. Много сложни рискове демонстрира Ева, които тя всъщност изпълни много добре. За съжаление, неточността, която допусна, се получи на един от елементите с тяло. Стартира с един прекрасен пирует в панше, 4 оборота. Много мащабен състезател Ева, много класен, демонстрира много сложни винаги рискове, много атрактивни съчетания. И така, когато залагаш на трудни елементи и искаш да печелиш и да се бориш за предно класиране, се допускат, за съжаление, понякога грешки, както видяхме и Варфоломеев сбърка именно на обръч за тези момичета. 26-150 за Ева. Да, има наказание от 0,30. Това значи, че е стъпила извън килима, както аз подозирах, но виждаме оценка 12 за трудност. Също доста висока оценка. Браво на Ева. Браво. Много силно съчетание. С топка изпълни българското момиче и заслужени аплодисменти от голямата българска агитка в Талин в Естония. Много добре изпълнява това съчетание с страхотни трудности с тяло, с сложни рискове. Много по-спокойна ми се струваше сега на това съчетание и много уверена. Демонстрираше страхотни търкаляния с топка. Буквално уреда се лепеше по нея. Много мазни, красиви търкаляния.
Тук един хубав пирует в панше, 4 оборота, доколкото преброих. Добра реакция Добра тук на този да. риск. Успя Браво да на го Ева. спаси. Аз бих казала даже, че по-скоро беше много брана и събрана в себе си и тръгна просто да изпълни всеки един елемент така както трябва и така както може. Аз много харесвам това съчетание, просто много пасва на Ева и тази мекота и женственост, която тя носи и предава. 27,500. Браво, браво. Много, много трудно съчетание с изключително сложни рискове. Много високо хвърля Ева, държи ни до последно под напрежение, но смея да твърдя, че бухалките може би са уреда на Ева, с много добра техника е. Много смела е на този уред. Не, че на другите не е, но на този наистина изглежда някакси, че правиш всичко толкова да изглежда толкова лесно и ги изпълнява с лекота. Всъщност елементите са много трудни. Ето една страхотни жден торнанди. Да, с огъване, мащабни. Красиви скокове. Това е силата на Ева. Мащаба, който тя няколко пъти обикаля килима. При нея няма как да... Често не изстига даже. Да, често не изстига. И при нея няма как да се случи да получи наказание за терен, който съществува в оценката за артистичност, защото тя просто го обикаля по няколко пъти. Много хубав пирует в панше, 4 оборота направи, хубави скокове, добри рискове, така че браво на Ева, успя да се справи. 27,700 за Ева Брезалиева, 12,200 за трудност, 7,700 за изпълнение и 7,800 за артистичност.
Браво на Ева, силни аплодисменти, заслужени, справи се. Успя да спаси 2 къси риска, както на финала. Този риск е заложен с 3 кълбета. Да. Тя успя да реагира, дори да го отиграе с улавяне в още една ротация, зад зрително поле, без ръце да получи допълнително 30 бонус. Така че браво на Ева, поздравления за тези реакции. Беше една така африканска дива на килима, музика, която ни така пренесе и мелодии с вдъхновени от африканските култури. Много й отива това парче на Ева и за мен изигра много хубаво лентата си. Ето тук страхотни трижитен торнанта с огъване. Да. Всеки един от тях и носи по 6 десети. Сложни рискове направи Ева, 2 от които с по 3 ротации отдолу по турата, лови в четвърта. Хубав пирует в панше, 4 оборота направи и това лавене, което малко по-рано споменахме. Браво. Това така се представи толкова достойно в този първи за нея многобой. 27 700, прегръдка и целувка от личния треньор Бранимира Маркова.